Но преследване като на филм, екшен из София, имаме и други. Направо сега. Сега отиваме към Стрелбище. Нали така, столичния квартал Стрелбище. Преследване. Вчера там хора в квартала публикуваха в социалните мрежи. Ето такива кадри от задържането на шофьор, който е бил преследван от полицията. С бясна скорост се е врязал в тротуар. Слава Богу, за щастие няма пострадали хора. И в този момент там, където се е врязвал, също е нямало чакащи. На кадрите се вижда как е задържан на земята. Правен е обиск на автомобила. Хората, които са снимали клиповете от балконите си, споделят, че ситуацията е била наистина опасна. Румен Баков сега с свидетели, с очевидци повече ще ни разкаже. Добро утро. Добро утро. Ти си без чадър, ние сме с чадър, но вече няма значение. Добро утро, Мира Вики, здравейте на всички, които гледат сутрешния блок на Нова телевизия. Ние сме с госпожа Гергана Дойчинова. Добро утро. Добро утро. Вашата кола, госпожа Дойчинова, няма да акцентирам върху огледалото ви. То е прилепено с съответния превързочен материал. Колата ви е отраскана. Пархилия сме я тук. Непосредствено близост до мястото, където се разиграва. Простете ме и вие клишето вчерашния екшен. Нека да отстъпим назад. Да. Тази ваша кола попадна в вихара на танца между един самозабравил се като че ли водач. Нека да дойдем заедно с вас. Ето тук госпожа Дойчинова идва от към булевард България. Движи се съвсем необезпокоявано. И след като влиза или прави опит да влезе в най-дясната лента, какво ви се случва? След като подадох сигнал за престрояване за подход към паркинга, изведнъж връхлетя един автомобил от дясната страна, като издра цялата дясна страна на автомобила ми от край до край, изкъртвайки страничното огледало. И всичко това се случи тук на това оживено, дори в този час. Ето тук, нали? Ето тук. Вие тук се преустроихте в дясно. Аз бях в ето тази крайна дясна лента. И вече подхождах за към паркинга, когато в това малко уширение се опита да се вклини тази кола. Явно поради недостиг на място между моя автомобил и тротуара, издра колата ми. Удари ви и какво се случи после обаче? Водача спря ли? Не, водачът не спря, не само, че не спря. Той връхлетя с една изключително висока скорост. По мое мнение, поне с над 100 км в час се движеше. Той не само, че не спря, продължи. И се появиха полицейски коли. Веднага, да. Непосредствено след удара се появи една полицейска кола с включена звукова и светлинна сигнализация, която явно го преследваше в крайна лява лента. И преследването продължи. Аз останах тук на място. Само да уточним, че на тази спирка и към онзи момент на вчерашния следобед има много хора. Ами да, наистина момента беше много опасен от гледна точка на това, нали, за едно такова събитие, защото тук е първо оживено, трите ленти бяха плътно с автомобили, на самата спирка имаше хора и отделно имаше движещи се пешеходци по целия тротуар. Историята продължава минути по-късно, когато госпожа Дойчинова става свидетел на опитите, на успешните опити на няколко полицейски коли да задържат този човек. Да, можем да благодарим на полицията и слава Богу, нали, че цялата тази зрелищна гонка приключи без никакви жертви, като по чудо, истинско чудо. След това, да, бях ескортиран от автомобила до мястото, където беше задържания. Там какво видяхте? Ами там видях един задържан мъж с белезници. Полегнал на тревата? Не, когато аз отидох, той вече не беше полегнал на тревата. Направи ми впечатление, че седеше спокойно и дори пушеше цигара. Явно някой му я беше подал, защото ръцете му бяха отзад. И там се е появила и дамата, която пък е собственик на автомобила, вероятно, който е шофирал той. Това го научавам от вас, да. Имаше дама, не знаех коя. Да, хора, които също са станали свидетели на задържането на мъжа, бяха категорични, че той се е държал в известен смисъл не особено учтиво и възпитано с полицаите, но те са изпълнили професионално задълженията си, респектирали се го. Има кадри, на които се вижда как той кротко е полегнал на тревата с белизници на ръцете, след като е участвал в един почти холивудски екшен. Ние сме тук, за да обясним, че всъщност към подобни неща трябва да бъдем абсолютно непримирими, защото ако ситуацията и хипотезата на предвижването ви беше малко по-различна, може би днес тук ще има нещо по-лошо.
Това е факт. Само 2 сантиметра, ако бях отклонила волана в дясно и една минута по-късно, със сигурност вече нямаше да съм тук и да си говоря с вас, или поне щях да съм в болницата, по-добрия случай. Така че да благодарим, че наистина тази толкова драматична ситуация, зрелищна, нали? Няколко полицейски коли, подчертавам, са преследвали водача, който удря колата на госпожа Дичинова. Приключи като по чудо, без абсолютно... Колко полицейски коли имаше на място, където той беше задържан? Затруднявате ме с въпроса си, не мога точно да кажа, но може би 4-5, може и повече да са били. Наистина имаше много полиция, цялата малка площадка пред блока беше усеяна, да използвам тази дума, нали, от полицейски автомобили, които да им благодарим, и наистина аз самата си казах как са успели, нали, да се справят с това предизвикателство. Да, защото... зрелищна гонка по булевард България. В вчерашния следобед, когато по улиците на София има много хора, времето беше доста приятно, мъж, който удря колата на госпожа Дойчинова, точно тук, където паркира тази кола в момента, на оживена спирка, следва зрелищно преследване, задържане недалеч от тук. А по мнението и на други очевидци, се е появила дама, за която ви споменах преди малко, вероятно собственик на автомобила, който е възможно да е бил противозаконно или не противозаконно притежавал на този господин, но в крайна сметка всичко е свършило благополучно. Още веднъж да благодарим на полицията. Казахте, че според вас е било много сложно да го преследват, само накрая да уточним. Това е мое лично мнение, което искам да споделя, защото ако бягащия цели да спаси себе си, гледа ситуацията така, че да оцелее само той, за мен полицаите имат доста по-сложна задача, тъй като те не само трябва да следят движението и безопасното си придвижване в една такава динамична и ситуация, но те следят и този, когато преследват, така че смятам, че тяхната роля и задачка е много по-трудна и сложна. И слава Богу, че този вчерашен следобеден софийски екшен, използвам още веднъж факт ли, ще е приключил по възможно най... Завършило е. Добре, Румене. Много ти благодарим. Сещам се и за онези напречно, където ги слагат, където могат да спукат гумите, как се казват, едни будли, такива заградителни. Явно трябва да си сложим такива и по спирките, за да могат гражданите... За да е по-сигурно. Да ги ползват в някакви такива ситуации. Всичко е приключило добре тук. Румен Бахов, благодарим му, на него и на неговата събеседничка. Отиваме в